Бившият моряк Георги Кабаков от Ваненското село Кичево е намерил своята нова страст – отглеждането на зеленчуци. Вече 5 години съпругата му и 4-те им деца са ангажирани с биофермата в село Кичево. В нея се отглеждат сезонни зеленчуци, като най-сериозна площ заемат доматите. Залагането на разсъда в градината стана повод за празник, който да събере приятели, колеги и съселяни, за да се отбележи началото на сезона. Идеята е всяка година в първите дни на май в Кичево да се празнува денят на зеленчукопроизводителя. Обикновено всяка година около 1 май вече почваме да сеем масово. Градината я напълваме от край до край с домати. После след това вече и краставици почваме. Обикновено тук в Кичево се сее след 6 май. 6 май до 6 май има опасност да падне някой слана сутрин и ако падне слана, всичко ще изгуби. Какво засяхме заедно? Ами заедно засяхме домачите, сорта е розов гигант и червен гигант, които се надяваме, че станат големи, ако ни се разболеят много. Малко трудно се гледат те, много са капризни, ама общо взето. Вкуса иска жертви. Вкуса иска жертви, точно така. Зеленчуковата градина от 3 декара и 200 е разположена в двора на наследствената семейна къща. Теренът е под наклон и завършва до бистро поточе. Наоколо има каменни чешми с изворна вода, от които се напоява биологично чистата продукция. Как се произвежда истинският вкусен домат? Става на слънце в хубава градина, която е добре наторена. Значи, тая градина от 50 години сигурно се гледа и е много добре наторена на всяка година. Всяка година фърмим по 10 ремаркета, такива малки, може би около 5 тона тор фърлим на 3 декара, което е предостатъчно за домата. Той иска тор, просто иска естествени продукти, които от това идва вкуса. И другото е, което е подходящо за домата, трябва да е много хубава чиста водата. Ние използваме водата директно от копарана тук от чешмата. Тя е изворна вода и от 100 метра идва в къщи, идва на самотек, без никакви помпи, без никакви. Малко студена идва, но според мен е вкуса, който го има нашия домат и всичките го хвалят много, идва от водата и от почвата. Няма от кога да говорим друго. И това е, че няма найлон и всичко се гледа на открито. На открито става вкусния домат. Имали сме години, в които домачите са много болни, много са развалени, но просто нямат никакъв външен вид, но са вкусни. Казахте, че сте биологично сертифицирани. Да, вече четвърта година ще бъдем. Миналата година взимахме втория сертификат, колкото е за биологично. Там може да се прочете по регламентите, които е с договорите. Всяка година е тук при нас на проверка. Взимат си нещата, описват какво е, що е, виждаме се всяка година, изпращат различни инспектори. Контролът им е доста строг, бих казал, но когато човек си ги спазва правилата, няма проблеми. Основно в производството ни пръскаме 2 или 3 пъти, като цяло ги пръскаме с инкана кивар, което е най-същественото и обикновено се правят по 3 пръскания на лято, зависи какъв е сезона. Защото понякога, като е много дъждовно времето, не е добре изобщо. Трябва да се пръска повече, по-често. Силното слънце е много опасно, затова държа в градината, много дървета има. Дървета им правят сянка, засенчват ги и ги пазят. Лятно време, август месец, ги запазват. Не е хубаво да бъдат постоянно на слънце, защото слънцето ги изгаря. Началото е било поставено с домати. Постепенно семейството започва да съди целогодишно зеленчуци. Вече от миналата година се опитваме напълно да затваряме цикъла. Значи зимно време сеем салатки, лук, чесън, спанаци, лятно време домат, краставица, граха. Просто опитваме се напълно да затворим цикъла с производство, така че всяка една седмица ние да имаме продукти, които да може да ги, свежи продукти, които да може да ги извадим на фермерския пазар и така ги продаваме. И така, горе-долу успяваме, то се вижда. При засаждането на разсъда се включиха и част от гостите. През това време Георги разказа защо използва технологията мулчиране. Ами от миналата година го използваме. Миналата година мулчирахме на друго място, в друга градина и ефектът беше страхотен.
Много добре им се отразява. Поне за сега решил съм така да направим и тази година, защото мулчирането им помага да се съхрани влагата в почвата. Така много по-малко имат нужда от вода, защото водата остава долу. И колкото по-малко изпарение има нагоре, толкова по-малко листата горят. Значи това е много важно. Колкото по-малко изпарение има от почвата към листата, толкова е по-добре за растението, защото слънцето, когато напече мокрите листа, те тогава почват да боледуват. Особена гордост за Георги са доматите гиганти. По килограм, килограм и половина излиза един домат – червен, розов или оранжев. Гигантите са си изцяло наше производство, дето ги имаме семената от години. Имаме също и оранжев гигант, което семе го бях загубил миналата година, но все пак успях да го възстановя и тая година даже днес ще ги сеем и тях. Ще почваме от тях най-вероятно. Те са хубави, големи домати стават, оранжеви, жълти, такъв цвят имат, доста са вкусни. Ще наблегнем на тях тая година, но какво ще се получи, малко е капризно растението, ама да се надяваме, че ще стане. Семейството консумира домати собствено производство и през зимата. Още зелени се съхраняват в мазето, в което се поддържа постоянна температура от 13 градуса. Основен проблем за биофермата е вносът на евтини зеленчуци. Просто нашата продукция се обезценява по някакъв начин. Отвънка вкарват пластмасите, дето има на дома, и хората гледат евтиното. А не гледат качеството на самия домат. Краставици миналата година страшно много хвърлихме. Искат и е така просто да ги подаряваме, да ги даваме, но този труд, който го влагаме ние двамата, имаме един работник и децата помагат. Никой не го мисли това нещо. Как сме го постигнали, какво сме направили? 3-4 пъти хвърлях по 500 кг краставици в чували. Тук ги държим в мазата, не можем да ги продадем, не може. Цената много пада. Търговските вериги не се интересуват. Те се интересуват от големи производители. Голяма част от продукцията се консервира под формата на белени домати в буркани и лютеница. Семейството се гордее със своите домашни рецепти, изпълнени на огън в огнището. Лютеницата ни забраняват, нямаме право така да я предлагаме, понеже нямаме цех, но... Да, сега вече прави постъпление за цех, за да направим тук официално цех, който е малък цех за производство ще бъде, обаче ние влизаме под ударите на закона, си едно сме фабрика. За малките производители е също както за големите фабрики. Изискванията са абсолютно същи, непосилно естествено. Трябва 20 000 лева от деда ги изкарам. Да, ама и самия вкус на лютеницата ще се загубих по този начин. Тото и пари, имаме и пари, че не знам за какво. Ето е тавата тук, като слоя много не, става същата работа и че е много по-вкусно. В големите търговски вериги няма място за дребния производител, независимо от качеството или сертификатите на зеленчуците, затова семейството реализира своята продукция основно на фермерски пазари. Въпреки трудностите, Георги не крие, че има планове за развитие. Ние искаме да се развиваме. Искаме. Аз искам да купя още земя. Искам, нали, да се разви като цяло, ама не става. Значи няма никаква помощ. Никой не помага. Колкото постигнем, сами го правим. Вие казахте, да, че финансово не сте имали нито проекти, нито субсидии. Не сме имали, защото аз се стремих много пъти. Хорих в службата по съвети за земеделието във Варна. В София се обаждахме, къде ли не. Всеки вика, земята е малко, трябва да е повече. Когато тя е в общинска служба Аксаково, значи СПО-то не влиза, защото това е жилищна територия, не е земеделска земя. Е, викам, добре, тогава беше 4200, даже 4800 беше, защото имахме и други градини. Викам, добре, едната градина е в Кичево, обаче другата е извън селото. Тя може да я измерим, но тя е малка. Не признават земите, които са в населено място. И каква е тази глупост? Най-прекрасното е това. Ето е градината, тя ти е в къщи. Ние непрекъснато сме тук в градината. Нон-стоп са работи, нали, от сутринта до вечерта. И така, това е най-удобният начин според мен за такова производство, защото то иначе става невъзможно да ходиш, да пътуваш с колата си, да отиваш, да носиш материали, да взимаш продукция, да назначаваш пазачи там, да ти пазят нощно време или пък ти да спиш, да им плащаш и т.н. Значи няма рентабилност за мен.